над превари от светски характер, едният в Москва, а другият съдържа в Малезия. В Москва освоих трета награда, а в Малезия втора. В Малезия имаше 560 участници от 5 различни континенти, односно 38 различни държави. В жюрито седеа еминентни професори от Московският консерваторий, а в Малезия един от жюрито беше и студент на познатият виолинист Исак Перлман, кой представва значайно име в областта на музиката. Добитник съм на много първи и специални награди, от които можем да ги издвоям лауреатът на Международният надпревар Бойхиндия, лауреат на фондацията Томислав Зографски, на Международният надпревар Охридски бисери, други специални награди в Албания, Косово, Сараево, България. Следен проект ми е надпревар в Италия, кой би трябвало да съдържа със физическо присъствие. За мен е овен период, кога изведбата на класичната музика е изведена от концертните сали, е съвършено време да ги проширам границите на нещо го изведено. Пандемията ми остави време да размислувам що значи да се биде музичър, но користувам време да работам на себе и да видам по-добро тръстване. Со виолината се дружам от моята 7-ма година. Почетозите ми се в Прилеп в основното музичко училище Ордон Михайловски Оцка. В класата на професорката Оливиера Трайкова, под тогашно менторство на професорът Ванчо Стоилко. А денес ментор ми е професорката Сихана Добилов. Со своят магичен звук допира на посебен начин до мен и ме релаксира. Преко виолината може да се доживеят най-различни разположения и затова инструмент, на който отлучив да свирам. Музиката най-често се повързува с оживание и задоволство. Но изтържуванията покажуваат дека и тоа како музиката има влияние на интелекти. Пример ке го спомнам познатиот Моцартов ефект. Со кои научниците се согласили дека слушањето на Моцартова музика го активира мозокот и работи по-добро. Сметам дека треба да се пробва. Сакам најпрво да им се заблагодарам на моето семејство за љубовта и поддршката која ми ја дава, посебно на брат ми, кој многу работи се скратува за да може моето семејство финансиски да не следи колата.